Нека се потопим в нещо, което оформя ежедневието ни, онлайн, често без дори да го усещаме. Говорим за изкуствения интелект. Ще видим как той не просто ни показва някакво съдържание, а всъщност активно насочва вниманието ни по начини, които рядко осъзнаваме. Помислете си за момент, случвало ли се да си говорите с приятел за нещо, да кажем за нов чифт маратонки, и само минути по-късно, хоп, в телефона изкача реклама точно за тях. Или пък да се появи видеоклип, който е точно по темата, която сте обсъждали. Това е едно такова зловещо усещане, че интернет някак си чете мисли, не е магия. Всъщност, това е резултат от един свят, който е перфектно подреден, специално за всеки от нас. Социалните мрежи, резултатите в търсачките, препоръките за видеа, абсолютно всичко е прецизно филтрирано, за да пасне на нашите предположаеми интереси. Зад кулисите на този наш личен, персонализиран свят работят едни много мощни алгоритми с изкуствен интелект. Тяхната основна, ама наистина основна задача е да решават какво да видим и какво от друга страна да остане скрито. Те са нещо като невидимите куратори на дигиталната ни реалност. Добре, но как точно се случва всичко това? Нека да дръпнем завесата и да видим каква е механиката за този доста сложен процес. Колкото и да е сложен, в основата си той е почти измамно прост. Всичко тръгва от събирането на данни. След това, изкуственият интелект анализира тези данни, за да изгради наш профил. И накрая, на базата на този анализ, той ни сервира персонализирано съдържание. Това е, така да се каже, двигателят, който захранва целия процес. А какви данни се събират? Почти всичко, което правим онлайн. Всяко търсене, всеки един клик върху статия, всяко гледано видео, всяко харесване и споделяне, дори къде се намираме физически, всичко това се превръща в гориво за тези алгоритми. И тук стигаме до един много важен момент. Крайната цел на всичко това не е просто да ни е удобно. Не. Целта е икономическа – да се улови вниманието ни и да се задържи възможно най-дълго на дадена платформа. Защото, в крайна сметка, вниманието е новата валута на дигиталната ера. Тази хиперперсонализация обаче си има и една доста сериозна цена. Тя ни затваря в нещо, което експертите наричат филтърен балон. За първи път този термин е използван от активиста Илай Парисер. Той описва филтърния балон като наша уникална вселена от информация, в която живеем онлайн. Какво се случва? Алгоритмите постоянно ни показват неща, с които вече сме съгласни и много тихомолком премахват онези, които биха могли да оспорят вярванията ни. Последствията от това са наистина сериозни. Вместо да се сблъскваме с разнообразни гледни точки, които да насърчават критичното мислене, ние попадаме в капана на собствените си пристрастия. А това от своя страна води до поляризация и намалява способността ни да разбираме хората с различно мнение, като в същото време ни прави и по-уязвими към манипулация. И ако това не е достатъчно, проблемът е дори по-дълбок. Не става въпрос само за нашите данни. Самите системи с изкуствен интелект носят свои собствени, скрити пристрастия. Това е абсолютно ключов момент. Много често приемаме технологията за нещо обективно и неутрално, но това просто не е така. Изкуственият интелект е създаден от хора и, разбира се, отразява техните ценности и предразсъдъци. Тези пристрастия могат да дойдат от няколко места. Първо, от данните, с които системата се обучава. Ако тези данни отразяват съществуващи неравенства в обществото, изкуственият интелект ще ги възпроизведе и дори може да ги засили. Второ, от самия дизайн на алгоритмите. И трето, разбира се, от икономическите интереси на платформите, които винаги ще дават предимство на печалбата. Ето един перфектен пример. Ако алгоритъмът забележи, че някой клика върху скандални или сензационни новини, той няма да се опита да покаже по-надежна информация. Не, напротив, той ще го залее с още повече сензации, защото просто знае, че това задържа вниманието, без значение дали съдържанието е вярно или не. Добре, картината може и да изглежда малко мрачна, но не сме напълно безсилни. Нека сега да видим как можем да станем по-осъзнати дигитални граждани и да си върнем поне част от контрола. Има няколко основни инструмента.
Първо, трябва активно да се търсят различни източници и гледни точки, дори тези, с които не сме съгласни. Второ, да се научим да разпознаваме кога сме под влиянието на алгоритъм. И трето, да използваме настройките за поверителност и персонализация в платформите, за да ограничим данните, които споделят. И накрая, ако трябва да се запомни само едно нещо, нека да бъде този въпрос. Всеки път, когато скролваме, кликаме или гледаме нещо, нека просто се запитаме, защо виждам точно това? Този съвсем прост въпрос е първата и може би най-важната стъпка към това да си върнем вниманието в един свят, който е проектиран да го краде.